Здравейте и добре дошли в следващия епизод на Let's Play Minecraft. Последния път свършихме с свършването на последния тунел и свършихме до тук. И сега ще продължа да копая. Това видео ще е, както и други предишните, изцяло съсредоточено в копане и откриване на ресурси, като тези въглища. За да може като излезе на повърхността да имам ресурси, с които да построя може би една голяма ферма, автоматична, т.е. не много автоматична, защото трябва да се презарежда сама, но поне ще се автоматично ще се събира. О, доста въглища също с едно място. Не е много необичайно, често се случва в Майнкрафт. Въглищата са най-често срещаната след камъка, след тревата, след пясъка, да, след нощта неща, така че няма смисъл да го коментирам. Сега просто трябва да се изкача нагоре. Ще остава тази част така. Просто няма значение. Само да видя къде е същ тунела. Малко въглища са останали горе и да се кача и да продължа да копая. Чул зомби. Определено чул зомби. Не знам дали вие сте го чули. Това може би е ако това е още един крипън спонер, просто не, това просто е на тази част, която... Да, това е другият тунел. Така че няма смисъл да се разправям тук. Просто продължавам напред. И пак ги чувам. Трябва да съм някъде много близо. Не спирам да попадам на тази... пещера. Изчистам малко място тук. Да направя малка пътека. И след това да я заградя. За да е просто един тунел направо. Ох, пак забравих да запусна таймера си. Така че това видео може да е малко по-кратко от обикновеното. Ще го приключа след... Не съм повече от 5 минути, предполагам, затова ще направя още 5. Пък и да е малко по-дълго, няма значение. Така че това видео може да е около 20 минути. Няма лошо. Тъй като моя акаунт вече е позволен да прави клипчета по-дълги от 15 минути, както е при обикновените. Например, ако създадеш акаунт в YouTube и искаш да поснеш клипче примерно 30 минути, това е невъзможно, защото лимитът е 15. Но тъй като аз вече имам над 100 000 гледания на общо клипчета, този колко 100 000, да, това е там където попаднах, да почнем с следващия тунел. Значи тук ще е следващия тунел. И да продължим напред, за да мога да се върна от другата страна. Това беше определено скелет. О, защо използвам всъщност железната си кирка? Колкото помня, някъде наоколо имаше лава. Това трябва да внимавам. Последните клипчета 33-то и 34-то имах проблеми с гласът. Затова говорих прекалено тихо и не се чуваше нищо, освен звуците на играта почти.
Но се надявам в това да ме чуете по-добре. Ако искате вие да започнете да правите... Ето, иска би желязната секирка. Ако искате да започнете вие да правите такива клипчета, мога да ви да направя едно клипче за вас, което да ви показвам най-добрите параметри за YouTube видео и за YouTube HD видео и за записване от игра. Грава малко. Аз не обичам много грава. Всъщност сега е момента да ви покажа един начин, с който да се справите с грава доста ефективно. Разбира се, ако не сме на... Поставяте фенер, след това разрушавате този блок и блокчета грава падат и се разрушават сами. Не е много по-ефективно, защото си губите времето, но пък по-забавно да ги гледате как падат и се саморазрушават блокчета самоубийци. Приоритет ми е да като се върна в базата да направя една желязна кирка, ако до тогава не попадна на редстоун, защото ще се наложи да го заобикалям. Така, така да направя една желязна кирка. Желязото го оставих тук някъде. Дай. Най-вероятно още се пече много. Ще направя две желязни кирки. Остава всичките тези въглища. Всъщност трябва да направя малко повече фенери. Да, определено трябва да направя повече фенери. Защото толкова много тунели и... Оф, забравя да взема въглищата, секунда. Ще направя два стака, мисля, че са достатъчни. Поне за това видео. Даже имам два стака и още 9. Винаги трябва да имам такова със себе си и винаги 4 дърво. Трябва да запомня и да го правя. И това последния, значи тук трябва да почнем да копаем. Да. И ето за това направих тези желязни кирки. Падна на редстоун, да не се налага да го заобикалям. Просто да давам пред него. Да я го газя. Всъщност редстоун много хора избягват да го купаят, но това е един от най-полезните ресурси в Майнкрафт, защото той служи като електричество. Всъщност какво обяснявам, вие сигурно знаете. Както идея, това е... Аз ще го купая, независимо какво искате. Съжалявам за това. И просто да продължавам напред с тунела. Сигурно ви е доста тъмно, затова ще сложа фенери. Макар че аз виждам перфектно, но в YouTube качеството се разваля и доста от нещата не се забелязват. Тук ще трябва да направя малко пътето така. Да обезопася пътя и
Продължавам да копая. И да откривам ресурси. И да ги взимам. И да ги прилагам. Още ресто. И всъщност е добре, за да мога да направя някои от вратите си горе на повърхността автоматични. Тоест с pressure plate стъпвам и вратата се отваря, ще е много хубаво да го направя. И остават още около 2 минути, докато свърша с това видео. Защото не съм сигурен много колко време ще вземе, но няма да... О-о-о! За малко. Тази лава само прецаква плановите ми. Просто искам да купая лава, остави ме на мира. Сигурно тук долу ще има. Трябва да съм внимателен, като купая, защото явно е бъкано слава. И... О! О, да! Злато, бейби! И пещерата, откъдето чувам звуците. Но ще оставя тази пещера за следващия епизод и благодаря, че гледахте този епизод и очаквайте нови скоро. Чао-чао!